Здравейте! Че са много година на всички. Първо видео за 2022 и съответно да покажа какво сглобихме с един заварчик тия дни. Американски теглич, ръчно правен, те да се каже, от профил 60x60x5 mm. Квадрат. Тук отвънка е усилен с още петички. Това е петица и това е петица. Общо взето доста добре стана за ръчна изработка. Знаете за квадрата. По принцип да се слагат тия двете приставки. Че това е едното, това е другото. Ето го, така. Тук се заключва с един щифт, който... Добре, ето го щифта. Така. Секунда се на ръка, не знам дали ще успея обаче. Е, да му се не види. Ето тук тия дъпки трябва да се подравнят. Съответно, бидейки ръчна изработка, винаги има малко напасване и скосиряване, като тук ще е разширяване на ето отвор малко, защото малко съм объркал посоките. Така, оказа се, че трите ми щифта са... А, не, ще мине. Добре, това и бояди само трябва да си има преди тук. И... Добре, още взето това е идеята. Това е единият теглич, който се слага. Нормален теглич за ремарке. Така, ясно. Купим така и другото. Али съответно, това е по-интересното. Не е това нещо. С шегел. За тегляне. Тук пак, като слагах сутринта, видях, че едната, както се сложи, има малък проблем с отворите. Нали? Нормално, все пак, като се пробя на ръка с голямата дрелка, нормално да не се получи, но... Чак, поне си оставам да ирам, къде ще трябва да разширявам. Надолу, ясно. Добре. Така, мисля, че на другата страна обаче... Нали, това е... На другата страна и ставаше добре влизаше. Не с другия щифт е. Ще оставя тук за малко. Ими да. По-добре, но с другите пинове е много по-добре. Къде ги търся, къде бяха, те бяха отпреди. Ето тук. И съответно на... Къде е докато... Тонък обаче, да. Така, тук става перфектно. Явно между тия пинове и това тук има някаква разлика, обаче... Значи, тоя пин дойде с и това нещо, като комплект, а тия са отделно купени. Да видим сега тук ще стане ли. И същата история, значи... Ясно имаме да разширяваме отвор. И добре, като цяло, мисля, че се получи. Кинетично въже, за да се закача на този шегел. Компресор и така. Малко по-малко оборудваме
кокошника за изпълнение. Yeah.